Здравейте хора, днеска сте с Ангел Готви и първото предизвикателство от Лъчезар ще сготвяме от TikTok руска салата. Докато ми се върнат зеленчуците, сега ще се обелеме 2 яйца. Ето как успяха. Днеска сме с моя брат Стивън. Той ще ми помага. И ви подсещам да се абонирате, да дадете лайк и да коментирате какво да сготвя следващия път. След като се свариха много добре зеленчуците, само за 5 минути, сега ще разтържаме 2 яйца. Сега стържаме 2 яйца, както казах. Внимателно да не си пореждаме пръстите и пак предупреждавам родителите до вас. Да ви гледат, да кажете какво да правите. И сега от скъпата майонеза. 3 лъжици. След като сме сложили майонеза, вземаме се вълшебната пръчка. И почваме да бъркаме, това цялото да стане като смес. След като е готова руската салата, слагаме едно парче шунка. Това се брои като суши. Слагаме малко. И навиваме. Ето крайния резултат. Руска салата с шунка. Предизвикателството от Лъчо е изпълнено. Еха, добра работа, Ангел! Предизвикателството от Лъчо. Дайте лайк и се абонирайте за Ангел Готви Стивън Яйде.